Където така по-харесва, да. В българска фирма ли работим? Не. Не може. Българска фирма, те ще му вземат, като му вземат 10%, като му става. Има работници, има? Ами да ти кажа различно. Ако е много голям обект, така както ще не бяха 6 човека. Ако е... Те какво се хващат по-долу, работят или? Пак е различно. По принцип, по принцип има такива. Вътрешно. Довършителни работи. Довършително, да, защото по-лесно. Да. Другото е тежко. Дрибусък? Дрибусък? Ама това както е сега, на третия етаж е същото. Там тук са 130 квадрата. Няма, спокойно. Цяла огромна.